Este с поредното клипче на Clash Royale, което ще вземем Crunches, ще играем 2 върз 2 и дека, това е моя дек. Мисля, че е доста скъп, но взима и много еликсир, но ще опитаме да ни се пане, да ни се пане съдружник с по-малко. С по-малък еликсир, за да може да му зареди бързо и той да защитава, а аз да съм в атака. Затова започваме, хора. 2 върз 2. Надяваме се нашите дружни да е с по-малък еликсир. Започваме, играме на седна арена и да, това е чудесно. Той има гривиард, има легендари карт. Да. Тук ще помогне да може да го солим. Ще поиграя така в защита. Може да солим балона. Сега ще си взема, може да си взема главният. Не. Може да вземе този тауър. Да, даже си го взе направо. Без колебания. Той пуска гривиард и аз тук ще помогна. Пуска гривиард. Той пуска гривер, да, но той дек е мой, за това, че нямам начин как да ме бие. За това, че може да му взимам и този тауър. Този тауър може да е мой. Този тауър може да е мой, да, ще е мой, да, взимаме. Видяхте ли какво бързо комбо направихме, какво бързо комбо, само... Добре, че ще му поискам ремач. Но, добре, че моя съдружник имаше реч, за да може да пусне бързина, за да може моя принц да бие по-бързо. Иначе щяхме да закъснем с атаката. Но все пак, добре. Правим тихове за Crown Chest. За Crown Chest имаме 5 корони, остават ни още 5, за до великото отваряне на Crown Chest. Дано да има легендари карт. Пускаме 2 върз 2 и дано опонента да е пак същия с по-добър лек. И да, даже има и мирор. Има мирор. Така. Играеш ми с... Играеш с... голяма пека, доста глупа от него страна. Играе с голяма пека, защото знае, че ще соля без да направи и удар на тауъра ми, само си хаби елексира. И чакам, ето сега, пускаме принц, тази тежка артилерия ще предизвика, но ще му взема тауъра също така. Те му взема таура, даже ще подсиля тук. Не. Ще го подсилям. Ето, и пеката ми е вдигната. Много малко не върна таура. И това е победа с 3 коронки. 9 батъл уинер. Трябва ни още един. Трябва ни още един Battle Winner и ще вземем звезди за Super Magical Chest. Така. И почваме. Трябва ни само една игра победа или 2 таура да вземем. Да вземем 2 таура с този. Има голяма пека, това е добре, но и аз имам. Та сега, супер. Аз ще пробвам тази страна. С моята уичка и това. Той даде в дружата. Но, нали знаеш, че уичката може да го свали. Нали знаеш това. Човек. Ти ми пускай. Ама аз е тук ще играя и с Baby Dragon. О, нашия е направил. Сега и той ще ме подсили.
Да, ще направя 70, взема една коронка, ще пусна Хокрайдер, взема и другата и това е. Свършиха му. Тук ще... Той ще свърши и тук. Ето, не, за малко ще да взема. Но какво? Как така? Какво? Той ми взе главния пауър и победи. Това още не съм го очаквал. Но както и да е, важното е да вземем Crown Chest. И да... Дано да ни се пане Legendary карт. Търсим опонент. Ето, даже намерихме. И започва, играме на 11-та арена Електро файл. Изчакваме за еликсира, тук трябва да се борим за моя Crown Chest. А за него я не знам. Доста глупо сега отстъпих аз. Защо пуснах голямата пека? И защо пуснах скелетите сега, въобще като знам, че ще ги сразят. И той защо пусна скелетите. Но там моята голяма пека му... Не, няма да направи нищо. Ако пуснам се Уизард и той направи така. И то... Не, пак не се получава нищо. Той ще ми вземе таура. Само това да стане, да ми вземе таура. И ето. И... Ама... Да. Това ще завършка. Поне трябваше да взема... Таура. Направо. Направо. Две игри поредни битки и две игри поредни загуби. Това е да си късметлия. Но нека... Още може да играем да връзве. Този не защиташе и той беше в атака. Първото пускам грешка, трябваше да изчакаме. Но сега той е с много по-лек дек от мен. И мисля да го разбием този с главния тауър. Той сега ще направи нещо. Ще видя да го спра тук. И тук ще пусне. Да, но... Няма какво да направи. Ще му подсиля тук с... Това е вече моята армия. И това вече е тук моят тауър. Да, даже и Crown Chest си мой. Може да взема Crown Chest. Но мисля тази развалина да я унищожим. Тая развалина. Мисля да я унищожим. Да подсиля с принц. И да, казах ви, 3 на 0 ще завърши. Защото на 5-та арена... Тя е моята арена и мисля да ги сразя, защото играе батъл, защото още картите не са ми отключени. Доста добри карти, поне в пета арена трябва да имам една легендарка. Една легендарка смисъл трябва да имам. И чакам и дам Crown Chest, дами и господа. И имаме едно в квинт, да видим какво е. Батъл уинър. Ще ми даде 20 и 10 джема. Добре. Добре, се движим на Супер Магикъл Чест. Изведнъж да се падне 20. Аз се го очакваш. Но Play Expertive трябва да взема да ми даде 20. Ще ми отключи още Let's Battle. Едно в едно арена батъл. Трябва да изиграя... Още 8 игри в батъл, за да ни даде 20. За да ни даде 20. Но това мисля, че ще стане. Тази близката седмица може да стане. Затова не забравяйте да лайкнете, ако ви е харесало това събиране на Crown Chest. И ще има още такива клипчета с супер магикъл честове, отваряне на честове. Ще има и ще снимам и този клип, когато отварям супер магикъл чест, но само че към този супер магикъл чест ще вървят и още честове, клан честове и такива. Абонирайте се за канала ми, аз съм XXInfoMobizard и ви желая приятно прекарване и не забравяйте да подсъквате Clash Royale всеки ден.